подкрепата на Фицпо. Протинови барове. Отново поколение. През изминалия уикенд се проведе държавния шампионат по културизъм и фитнес. Домакин на събитието бе столичната зала Триадица. Състезанието също бе и квалификация за едното световно първенство на AFBB. Надпреварата беше разделена в два дни, като в първи от тях сили премериха състезатели от по-елегантните категории – боди фитнес, бикини фитнес, както и жени физик, мъже физик и ветерани. Ксено БГ – професионални хранителни добавки за екстремни резултати. В категория жени боди фитнес Open имаш общо 5 участнички. Деница Велиславова се окичи с бронза, беше с добри пропорции, но имаше нужда от малко повече релеф, за да се класира по-напред. Втора е Даниела Стоилова от Power Zone София. Тя показа добър релеф, стойка и женска фигура. Първа стана отново Милена Иванова от Muscle Art Plovdiv. Тя е неизменен победител в категорията през последните няколко състезания и доказва, че за момента тя притежава най-добрата боди фитнес физика у нас. До мен е Милена Иванова, шампионката в категория Body Fitness. Милена, първо имаме два подаръка за теб от нашия приятели от Ever Beauty от Higher Labs. Едни витамини, с които да поддържаш своето здраве, специална форма за жените и съответно едни BCA. Кажи ни, колко ти костваше златния медал? По принцип, доста ми костваше, защото всяка една моя подготовка изисква доста време, усилия, диети, тренировки, понеже е малко по-строг режим, отколкото да поддържаш обикновена фитнес фигура, нали, просто едно стегнато атлетично тяло. При мен се изисква естествено по-обработена мускулатура, повече релеф като цяло и съответно подготовката може да се равнява общо взето като на тази на културистите мъжете. Затова всяка една моя подготовка е изтощаваща, но това нещо не ме е отказало. Миналата година станах републиканска шампионка и идеята ми тази година беше да завторя титлата си и го постигнах и съм много доволна и не съжалявам нито за времето, нито за енергията и за всичко, което нали, съм вложила в тази подготовка. За мен това е нещо, което правя с удоволствие и ще продължавам да го правя. Следващата категория жени физик единствената състезателка беше Тодорка Иванова от Аполлон Роси Кюстендил. Тя отново показа своята много добра форма и макар сама получи много овации от публиката. Тоди демонстрира изключително клас и в позинга, като това за пореден път омая публиката. Повече за нея може да научите от епизод 3 на единственото фитнес предаване у нас – Супер сериите сезон 3. Дойде ред и на многобройната женска категория бикини фитнес до 160 см. В нея сили премериха 7 състезателки. Дебют в категорията направи Силяна Божилова от Аполлон Роси Кюстендил. Макар че не притежава най-добрата генетика за тази категория, тя свали над 30 кг за последната една година и сбъдна своята мечта с треньора Марина Декова, а именно да излезе на състезателния подиум. Трета стана Ира Ангелова от Флекс Карлово, която имаше много добър гръб и красива коремна преса, но вероятно не бе класирана по-набред заради кондицията на седалището и бедрата си. След нея се нареди Цветелина Данкова от Дърганички джим. Тя бе доста по-финна, но с пропорционално и добре изваяно тяло. На първо място е Димитрина Георгиева от Кобра Стара Загора, която се състезава при девойките, но отнесе титулата и при жените. Тя демонстрира доста балансирана физика, добър ген и макар че има още доста работа по релефа, заслужено взе купата. Категория жени бикини фитнес до 163 см и Ивета Иванова от Дейвис Плевен взе бронзовия медал. Тя бе добре подготвена и притежава физика с голям потенциал, но има нужда да поработи върху гърба и една от най-важните компоненти в тази категория – сценичното поведение и позинга. След нея съдийската колегия нареди Ана Димитрова от Радо Джим София. Тя бе най-изчистена и с най-добре обработена физика от всички състезателки, но разликата с златната шампионка беше пропорцията между горната и долната част на тялото.
Първа напълно заслужено бе обена Богомилова от Muscle Art Пловдив, която бе много пропорционална с тънка талия и хикс-образна форма на тялото. А обена беше бронзова медалистка от турнир Пловдив преди 6 месеца, като това е една сериозна крачка напред за нея. Заедно с Албена Богомилова, която стана шампионка в бикини фитнес до 163 см. Имаме един подарък за теб от нашия приятел от Ever Built, един протеин, с който възстановяваш максимално. Кажи ни, какво ти костваше да вземеш златен медал? Нищо не ми е коствало. Аз спортувам с удоволствие, с любов, това ме зарежда. Супер! Това е моят начин на живот. Ще се явиш ли на международни състезания? Ами аз бях на Arnold Classic тази година, септември месец. Класирах се на 11-то място и смятам, че едната година на Arnold Classic ще се представя по-добре. На 5-то и 6-то място в категория бикини фитнес до 166 см се класираха близначките Веселина и Теодора Маринови от Аполон Роси Кюстендил. Те се подготвиха под ръководството на Марина Декова, един от треньорите на Body Constructor. Те показаха много добри пропорции, генетики и релеф на своя дебют. Очакват ги още много успехи за в бъдеще, като ние им желаем все по-предни класирания. До мен са близначките, които вие познавате от супер сериите. Кажете ни как се представихте на първото ви състезание? Според мен аз се представих много добре, постигнах най-добрата си форма, която съм била някога. Може би ако кача малко мускулна маса в краката, ще ми класират малко по-нагоре. А как беше твоето участие? Според мен доста добре се представих. Не очаквах да положа толкова старание и усилия в подготовката, защото това е много трудно нещо. Време да питам и треньорът. Кажи ни, според теб, те как се представяха и успяха ли да постигнат поставените цели? Много добре се представиха. Това, което им липсва, беше малко цинично поведение. Малко по-нахални трябва да бъде, с по-голямо самочувствие. Формата, нямам забележки по формата, която постигнахме. Единствено, което изостава и което ще наблегнем за напред, са краката и делсите. Бронзов медал взе Виктория Иванова от Рек България. Тя имаше един от най-добрите крака в категорията, но и липсваше още малко ширина в горната част и релеф в седалищните мускули. Борбата в категорията беше между Даниела Тодорова и Даниела Куртева отново от Рек България, а дашките бяха много добре подготвени и близки по форма. Куртева обаче надви своята конкуренция с по-добрия си гръб, самочувствие и сценично поведение, от което мнозина от другите състезателки могат само да вземат пример. Трудна ли беше победата? Доста трудна, да. Конкуренцията беше много голяма, но все пак справих се. Всяка година става по-лесно за теб или по-трудно? Всяка година става все по-трудно, защото интересът към категорията е много голям и съответно състезателите са повече, критериите се качат с всяка изминала година и по-трудно е със сигурност. Това обаче е добре за спорта. Определено е така. Искам да ти пожелаваме за напред да ти бъде по-лесно и по-лесно и по-добре се получават нещата. Имаме един подарък за теб, един стек протеинов шейк, с който ти бъде по-лесно възстановяването. Много ви благодаря. Желаваме ти успехи за напред. Мерси, дай Боже. Макар и малобройна категория, бикини фитнес до 169 см се очерта да бъде изключително оспорвана. Имайки предвид имената на две от най-атрактивните ни и добри бикини състезателки – Моника Наумова от Рек България и Майя Полиска от Power & Beauty. Майя беше по-добре в горната част на тялото като форма и бе променила доста физиката си за последните 6 месеца. Тя притежава тънка талия и изключително балансирана физика. След паузата от година и половина, Моника Наумова се появи с нова визия. Изключително елегантна мускулатура, фин релеф, добри пропорции, съчетани с финна костна система. И двете бяха изключително чаровни и със страхотно сценично поведение, което направи решението на съдиите изключително трудно. Само една точка раздели едната от другата. В крайна сметка, Майя се окичи с златото и за първи път спечели категорията бикини фитнес след една наистина оспорвана борба. До мен е Моника Наумова, която се класира втора в категория бикини фитнес до 169 см. Моника,
Първо искам ти подаря един стек протеинов шейк на Fitspo, за да можеш да възстановяваш по-качествено. И след това те попитам, какво не ти достигна за златния медал? Благодаря. Какво не ми достигна? Ами това мога да преценя само хората, които гледат отстрани. Специално аз съм доволна от формата, която постигнах. Показах много различна форма. Различно от това, което съм показвала до сега на състезания. Доволна съм от формата. Треньорът ми също е доволен. За мен това е най-важното нещо. А класирането вече зависи от други фактори. Категория бикини фитнес до 172 см имаше само една участничка – Станислава Дунчева от Радо Джим София. Тя беше сребърна медалистка от турнир Пловдив през месец май тази година. Съни беше подобрила мускулната си маса и цялостната си визия значително. Очакваме да подобрява още физиката си за напред, защото определено разполага със страхотен потенциал за този спорт. При най-високите бикини състезателки над преварата също бе интересна и оспорвана. В това съревнование Василена Василева грабна бронзовия медал. Нейната визия бе изключително приятна и балансирана. Физиката й бе претърпяла значителен прогрес от дебюта й в Пловдив и ако продължава в същия дух, може спокойно да атакува първите две места в категорията до година. Искам да те поздравя заедно с твоя помощник треньор и също така да ти подаря от нашия приятел от Everbuild едния милксилин за възстановяваш по-качествено. Кажи ни, какво не ти достигна за златния медал? Аз съм много щастлива, че спечелих днес бронзов медал, както и миналата събота сребро, тъй като се готвя 2 месеца за сцената, така че за този кратък период съм щастлива 2 медала, 2 поредни събти. Искам да благодаря на моята половинка, че беше до мен и ме подкрепи във всички трудни мигове, без него тези медали нямаше да са на лице. Искам да благодаря и на Тихомир Трифонов, който беше до мен и повярва в мен и благодаря ти, Шо. Битката за черните позиции беше между Ренета Чардакова от Славия Спортес и Констанца Василева от Рек България. Констанца беше най-изчислената състезателка в категорията, но и липсваше обем в краката и плътност в гърба, което отреди второто място в категорията. Златото грабна Ренета Чардакова, която макар да не бе толкова релефна като на турнир Пловдив 2015, показа много добър гръб и по-балансирана физика, подходяща за тази категория. Сценичното й поведение също бе на много добро ниво и заслужено спечели публиката на турнира. Повече за Ренета може да научите от последния епизод на супер серията на Body Constructor. Над 172 см шампионка естествено Ренета Чардакова. Рени, искаме да ти честитиме и направим един подарък специално за теб, който от нашия приятел от Everbuild. Висококачествен протеин, с който изглеждаш все така добре. Кажи ни, колко усилия ти коства тази победа? Тази победа ми коства много усилия. Положих и дадох всичко от себе си. Около 3 месеца тренирах, храних се правилно и се раздавах на макс. Какво би пожелала на хората, които ръкопляскаха за теб и въобще хората, които гледат този спорт? Първо искам да им благодаря, че винаги са до мен и искам да им пожелая на първо място здраве, сила, много щастие, много успех и да вярват в себе си и да преследват мечтите си. Благодаря ви! Очаквайте сряда и част 2 от видеорепортажа на Боди Конструктор и Гуру Дани Славо за Държавния шампионат по културизъм и фитнес 2015, в която ви очакват още вълнуващи моменти, анализи и интервюта от останалите категории. Страхотни снимки от надпреварата във всички категории може да намерите във фен страницата на Боди Конструктор. Репортажът бе подготвен с приятелската подкрепа на Fitspo. С подкрепата на Fitspo. Протинови барове от ново поколение.